Здравейте, приятели! Аз пак се включвам. Включвам се, защото искам да ви покажа какво ще правя днес. Днес ще си правя ядково мляко от орехи с форми. Да, правилно чухте. Днес ще си правя ядково мляко от орехи с форми. Ядките съм ги накиснала от вечерта. Сега ще изхвърля водата. Ето. Накиснала съм ги от вечерта. Водата е изхвърлена.